Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 395 са новозаразените с коронавирус за последното денонощие при направени 1581 теста. Това означава, че 25% от изследваните са положителни за COVID-19. В болница са настанени 1500 души, като 74 са в интензивно отделение. Излекуваните за последното денонощие са 31, починали са 18 души. Най-много нови случаи има в София, 145, в Сливен са 84. Италия въвежда нови мерки в опит да ограничи втората вълна от COVID-19. Министър-председателят Джузепе Конте подчерта, че ситуацията е критична. Италия не може да си позволи да губи време и всеки трябва да постъпи отговорно. Новите мерки засягат основно баровете и ресторантите, които ще затварят най-късно в полунощ. Броят на хората ще е ограничен, а заведенията, които не предлагат обслужване на маса, ще затварят още в 18 часа. Кметовете ще имат правомощия да затварят след 21 часа улици и площади, където се събират много хора. Президентът Румен Радев е на официално посещение в Естония по покана на своята колега Керсти Калюлайт. В Талин той ще участва в срещата на върха на инициативата за регионално сътрудничество Три морета. По време на форума българският държавен глава ще приеме домакинството на инициативата от естонската страна. Инициативата е създадена през 2015 година и обединява 12 европейски държави, разположени между Адриатическо, Балтийско и Черно море. Целта е чрез съвместни проекти да се насърчи сътрудничеството за инфраструктурна, дигитална и енергийна свързаност за постигане на устойчивост на икономическия растеж. А по време на форума представителите на държавите ще очертаят напредъка си по инициативата Три морета, както и визията си за развитие на регионалната платформа в бъдеще и нейния инвестиционен фонд. Без напрежение премина в 102-та вечер на недоволство в София. Исканите остават същите. Оставка на правителството на главния прокурор Иван Гешев. Предсрочни парламентарни избори, машинно и дистанционно гласуване. От площад Независимост с викове оставка протестиращите шестваха до Орлов мост, където блокираха движението за няколко часа. Към недоволните се присъединиха и жители на Горубляне, които от 2 години протестират с искане за обезщетение за имоти, предвидени за зелени площи, както и за велоалея по Самоковско шосе. Те блокираха изхода на София при Цариградско шосе за час по-рано през деня. Православната църква почита паметта на небесния покровител на българския народ, свети Йоан Рилски Чудотворец. Във всички храмове ще бъдат отслужени празнични богослужения. Софийската духовна семинария, която носи името на свети Йоан Рилски, чества патронния си празник. На днешния ден учениците му, които отварят гроба на светеца, откриват, че мощите му са нетленни. И на финала полезна информация за някои ограничения по пътищата. До 18 часа днес има ремонт на виадукта при 18-ти километър на автомагистрала Тракия. Преминаването се осъществява с повишено внимание поради частични ремонтни дейности в аварийната лента. И отново на автомагистрала Тракия на 346-ти километър има ремонт на асфалта в аварийната лента. Скоростта е ограничена на 90 км. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, доста хладно утро, поне 3-4 градуса показваше сутринта моят термометър в Геоминев. Какви температури да очакваме днес през деня? Да, направо студено си е времето тази сутрин. А през деня температурите няма да успеят в страната да достигнат 20 градуса, най-много до 16-18, но и по-ниски температури ще има. Подробностите вижте сега в прогнозата.